Току-що гледах филма за историята на Ферари. Впечатлена съм. Не от него, а от жена му. За пореден път си давам сметка, че зад всеки успял мъж стои една жена, която е психически разорена и емоционално ограбена от него. В повечето случаи. И много ме издразни и продължава да ме дразни твърдението колко са меркантилни жените, колко са материални жените. Никъде не казвате какво правят мъжете за власт и за пари. Как убиват, как лъжат, как се възползват, дори от близките си. Много вдъхновяваща и много в същото време истинска история. Показва как и най-успешните и най-богатите мъже са едно нищо без жената зад тях.